В това видео ще ви покажа как да подписвате PDF документи с квалифициран електронен подпис – KEP. Аз лично ползвам KEP на Borica, BitTrust, но принципа за ползване трябва да е същия и при другите доставчици. Защо е важно да знаете как се подписват документи с електронен подпис? Вече дори в България много от услугите и документите като лична карта, шофьорска книжка, удостоверение за семейно положение и други могат да се изкарат онлайн, без да има нужда да се редите на безкрайни опашки и да губите часове от ценното си време. Почти във всички случаи, заявленията за издаване на тези документи трябва да са подписани с електронен подпис. В Google търсачката напишете BitTrust и последвайте линка от първият резултат или директно заредете BTrust.bg. В страницата на BitTrust от главното меню изберете Услуги и след това Софтуер за подписване и помощни програми. На следващата страница скролвайте надолу и кликнете на BitTrust Desktop Signer. В зависимост от операционната система, която ползвате, изберете съответният варианта на програмата, който да изтеглите. Аз лично ползвам Windows 10, 6.10 и 4 бита и за това изтеглям този вариант. Кликнете върху съответният линк и изтеглянето ще започне автоматично. Отворете папката, в която сте записали инсталатора. Отворете архива. Стартирайте инсталатора, като кликнете 2 пъти на него и следвайте инструкциите в прозорците. В следващите стъпки ще ви покажа 2 варианта на документи, с които може да се сблъскате и които трябва да бъдат подписани с електронен подпис. Първият вариант е PDF документ, който е изграден специално за електронно подписване и има определено интегрирано поле за това. Това са повечето формуляри за електронни услуги на Министерството на електронното управление, като например заявление за удостоверение за семейно положение, формуляр за издаване на данъчна декларация на имот и други. Вторият вариант е PDF документ без такова поле. Това може да бъде документ, който вие сте сканирали, PDF документ без определено поле за електронен подпис, снимка на документ и всякакви други документи, които имат нужда от електронен подпис и трябва да бъдат изпратени до дадена институция. Вариант 1 – PDF с интегрирано поле за електронен подпис. Намерете файла, който има интегрирано поле за електронен подпис. Скролвайте до мястото, където се намира полето за подпис и кликнете на него. Ще ви се отвори нов прозорец, където ще можете да изберете вашият квалифициран електронен подпис. След като сте го избрали, кликнете на Continue или Продължи. Вашият електронен подпис трябва предварително да е бил инсталиран на този компютър. Всеки доставчик има различен подход за инсталиране и активиране на електронният подпис, затова следвайте указанията на доставчика ви. На следващия прозорец ще ви се покаже подписа. Потвърдете с бутона Sign или Подпиши. На следващата стъпка ще трябва да изберете къде да запишете подписаният файл. Потвърдете с бутона Save или Запис. Ще трябва да верифицирате подписването на документа, като въведете вашият PIN код. Потвърдете с бутона ОК. В полето Подпис ще се появи вашият електронен подпис. Вариант 2. Сканирани PDF документи и други без интегрирано поле за електронен подпис. Стартирайте приложението за подписване Desktop Signer, което инсталирахте преди малко. От главното меню изберете PDF. На следващият прозорец кликнете върху иконката за подписване. Кликнете на бутона Добави, за да изберете документа, който искате да подпишете с електронен подпис. Локализирайте файла и го маркирайте. Потвърдете избора, като кликнете на бутона Отвори. Кликнете върху бутона до полето Запиши резултатът в R
На следващият прозорец ще можете да изберете къде да запишете подписания документ и да му зададете име. Потвърдете с бутона «Отвори». Продължете подписването с кликване на бутона «Подпиши». Ще ви се отвори списък, където ще трябва да изберете вашият електронен подпис, като кликнете на него и го селектирате. Потвърдете избора на електронен подпис, като кликнете на бутона «Избери сертификат». На следващият прозорец ще трябва да потвърдите подписването, като въведете вашият ПИН. Потвърдете подписването, кликайки върху бутона «Продължи». Ще получите потвърждение, че подписването е преминало успешно. Кликнете на бутона «ОК». Намерете подписаният файл и го отворете. Скролвайте до най-долната част на документа и там ще видите вашият квалифициран електронен подпис. Надявам се това видео да ви е било полезно. Приканвам ви да разгледате и другите ми видеа, както и да се абонирате за канала ми, защото смятам да добавям още много полезни видеоуроци, свързани с изкарването на документи онлайн и ползването на електронен подпис. Благодаря ви и до скоро!